Ето това там е улицата, която идва от центъра. И това е самият имот. Имаме гаражна врата, товарен вход до пътническия. Сега ще ви разведе с имота. Това е дворното място пред самата къща. Къщата е масивна, както виждате. Двуетажна, по 60 квадратни метра на етаж. Там отзад е дворното място. Цялото дворно място е декар 960, почти 2 декара. Тук имаме едно помещение, предвидено по принцип по проекта за гараж, но е обособено като жилищна стая. Тук имаме изба, партерна и по стълбите се качваме на първият етаж, на който имаме спалня с източно изложение. По средата имаме, в долното имаме дрещик или килер, до него, между него и дневната имаме санитарен възел и това е дневната с кухненски бокс и излъз на самостоятелна тераса. Изложението е изток-юг. Имаме вода в имота. Имаме и тук. Показвам дворното място отзад. Почистено от растителността. Заравнено. Ето как изглежда и къщата отзад. Отгоре е на бетонна плоча. Строителният материал за покрива е на лице. Така че новия собственик може да си завърши покрива или може да си извади документи и да си дострои още един етаж отгоре. Ето го и останалото дворно място. Парцелът е прекрасен. В подножието на красивите родопи. Ако този имот ви хареса,